Екатерина, преди колко години съм ми преглеждал? 3 години. Преди 3 години. Имахте стафилококи. Стафилококи в продължение на 5-6 месеца. И ми даваха какви ли не антибиотици. Пили сте много? Много и нищо не помага. И продължиха. И аз тогава дойдох при вас. Да. Кръвно дигах. Да. Имах високо кръвно. И тогава дойдох и вие ми дадахте още с изпиването на билката за пречистването. Един ден след това отидах, занесах стерилна урина и казаха, че вече няма нищо. И правя контролни прегледи от тогава. Да. Помен няма. Значи, стафилококите, да. Ги няма. Да, кръвното ми стана 120 на 80. Да. Продължение на 3 години. Имах камъни в десния бъбрек. Също изчезнаха. Да. Обаче пих билка за бъбриците, за щитовидната жлеза. Да. За остеопороза ми бехте дали. За костите, да. За костите, да. Добре. И обаче сега от пролета започнах... Сега пак дигате кръвното и затова сте дошли. Да, за кръвното. Да, защото сте събрали пак камъни в жлъчката. Да, събра явно нещо в организма събира. Да. Ами момиченцето го лекувахме също, нали така? Да. Да. От какво го лекувахме? Кажи сега. От пясък в пикочния мехур. Пикочния мехур. Уринираше много често. Често си уринирал. Да. След като пи билките, какво стана? Ами просто мина. Всичко мина? Да. Добре, благодаря ви много. Да. Госпожо, я кажете, кой ви изпрати вас? Ами бях на санаториум село Баня Карловско и там една съседка полегло ми каза, че имала киста в обвита, камък обвит в киста. И много високо кръвно и май нещо друго имаше, ама не помна. Ага. И каза, че след като е идвала при вас, направила билката за пречистване. Да. И дали сте и там съответните билки за бъбриците, да, каквото е било необходимо. И каза, и след като изпих тези билки, отидах на ехограф, кръвното ми падна на едва хода, викал, понеже от 220 на 120 разликата и голяма. Да. Просто в момента не се чувстваше комфортно. И отидах на ехограф и те нищо не засичат. Няма и се камък, оказва, че няма киста, няма камък. И даже тя ми каза, че лекувате и ракови заболявания. Да, така. Добре, да. Много благодаря.